А сега към една друга среща, която очакваме с особено нетърпение. През 60-те години на парижката сцена се появява едно 17-годишно момиче от България, което е дошло във Франция да сбъдне мечтите си. 50 години по-късно тя е световна звезда с милиони почитатели и стотици хиляди продадени албуми. За борбата с превратностите на съдбата, за любовта на сцената и в живота, за предизвикателствата, успехите, мечтите и разочарованията, само пред Ивелина Кунчева от Париж говори великата певица Силви Вартан. През 60-те години на парижката сцена излиза едно 17-годишно момиче, дошло от България, за да сбъдне мечтите си. Дебютът си прави на 12 декември 1961 година в зала Олимпия. Години по-късно тя се превръща в световна звезда с милиони почитатели и стотици хиляди продадени албуми. За борбата с превратностите на съдбата, за обичта на почитателите, за предизвикателствата и успехите, за мечтите и разочарованията, за музиката и любовта, пред камерата ни в Париж застана френската певица, родена у нас, Силви Вартан. Les soirs d'hiver, les tempêtes, les vents contraires, moi je ferme les yeux et je pense à toi. Здравейте, госпожо Вартан. За мен е истинско удоволствие да се срещнем тук в посолството на България в Париж. Празнувате 60 години на сцена и представяте вашият 50-ти юбилеен албум. Благодаря за вниманието. Този проект е много личен, тъй като в него разказвате живота си. Затова бих искала това интервю да бъде базирано на песните в албума и така, стъпка по стъпка, ще се опитаме да разкажем историята на Силви Вартан. Разбира се, готова съм. Най-напред, на кого казвате благодаря за вниманието? Към вашата публика ли е адресирана тази фраза? Преди всичко това е една песен, представяща част от живота ми. Подготвяйки този албум, избирах текстове, които разказват истории, истории, които съм преживяла. Благодаря за вниманието, пея за самотата на една жена, която се скита по улиците. Ситуация, в която всеки може да попадне. Това, което разказвам в песните, е вдъхновено от личния ми живот. Преживяла съм всичко, за което пея, така че това наистина е много личен албум. Та в този ред на мисли, благодаря за вниманието е песен, която би могла да бъде адресирана към всеки, който има нужда от близост, от приятелски жест, от надежда. Може да бъде разчетено по много начини. Това е една фраза, с която можеш да изразиш благодарност във всеки момент. Следва песента «Моето сладко детство». Разкажете ни за първите 7 години в България. Какво дете беше Силви Вартан? В нея пеете и за вашата майка. Каква беше ролята й в живота ви? Ролята й беше огромна. Тя беше моя пример, моята любов. Тя беше всичко в моя живот. Каквато би трябвало да бъде всяка майка. Ние имахме много специални отношения, много естествени, бяхме изключително близки. Никога не се разделяхме, докато тя беше сред нас, докато не си отиде от този свят. Имахме необикновена връзка, тя ми даде всичко, научи ме на всичко. Затова за мен България е страната на любовта, на спокойствието, на безгрижието. Аз бях едно доста самотно дете, брат ми беше много по-голям от мен. Израснах под закрилата на моя дядо, който се грижеше за мен в една къща на улица Тотлебен. Мисля, че беше номер 51. Спомням си всичко. Градината му, всичките ми мили спомени са свързани с България и с дома. Изпитвам голяма носталгия към детството, въпреки че това беше един период изпълнен с много контрасти. От една страна всичко беше спокойно, но в съзнанието ми изникват и много тревожни картини, тъй като животът се променяше. Аз пораствах и разбирах всичко. Усещах страха. Но, за да бъда честна, България за мен е страната, която ме научи на всичко. Мога да кажа, че когато заминахме, вече бях пораснала. Там оставих детството си, а това всъщност беше най-силният момент в моя живот. Песента «Момичето чака» пеете за една девойка, седнала на каменна пейка, в очакване на любовта. Вие ли сте това момиче и какво се случи, когато се влюбихте за първи път?
О, да. Аз винаги съм в очакване на любовта. Но истината е, че аз я открих много рано. Не се наложи да чакам много. Бях влюбчива още когато бях много млада. Имаше момчета, за които мечтаех, разбира се, съвсем невинно. Любовта преобладава в целия ми живот. Но какво се случи, когато срещнахте любовта за първи път? Какво беше усещането? При мен винаги е много силно. Бурно и страстно. Първия път продължи 20 години, а сега с настоящия ми съпруг е вече почти 40. Той е моята любов. Това е наистина невероятно. Пожелавам на всички да срещнат любовта по начина, по който се случи на мен. Толкова силна, толкова всепоглъщаща. Днес, като че ли това не се случва толкова лесно. А каква беше любовта ви с Джони Холидей? Какви спомени пазите от брака си с него? Беше страстна, изпепеляваща, невероятна любов, като ураган. Бяхме млади, искахме да научим всичко за живота. Имахме много общо. И двамата се занимавахме с музика, пеехме песните, които обичахме, пътувахме заедно по турнета, споделяхме толкова много неща. Изглеждаше така, сякаш ще е завинаги. И наистина в онзи момент вярвахме, че ще продължи цял живот. Имахме изключително силна връзка. Но точно в този момент кариерите ни също се развиваха стремглаво и това съсипа всичко. Любовта ни просто не издържа, въпреки че беше изключително силна. В албума имате и песен, посветена на болката, на тъгата в живота ви. Кои са раните, които са белязали сърцето ви най-дълбоко? Раните в сърцето ми са от предателства, от големи разочарования, след като дълго време си идеализирал нещо или някого. Но с възрастта всичко се променя. Човек става все по-взискателен, след като вече имаш опит зад гърба си. Можеш да прецениш кой би те предал. Останалите просто се опитваш да забравиш. Разбира се, винаги зависи какво точно си преживял, но правиш необходимото, за да го изтриеш от съзнанието си. Що се отнася до физическите рани, има и такива. Преживяла съм две страшни автомобилни катастрофи, но най-тежко е когато загубиш хора, близки до сърцето ти. Хора, които си обичал. Това отваря най-големите рани. Продължаваме с песента «Синьото на Черно море». Това нашето море в България ли е? Да, определено. Тази песен е великолепна. Има елементи от Марица, но се пее в друг регистър. Много е силна, много оригинална. В нея разказвам една история за смелостта, за силата на характера, за надеждата. Тази песен е истински пример. Много е хубава. Избрах нея, за да открия рецитала, който направих наскоро в Париж по повод юбилея ми, както и на турнето в провинцията. С нея давам тон на спектакъла. Както споменахте, това е песен за надеждата. А самата вие оптимист ли сте или понякога губите вяра? Успявате ли винаги да видите синия цвят в дълбините на Черно море? Винаги зависи от настроението ми. Аз съм като всеки друг човек. Да, иска ми се да бъда оптимист, но не винаги се получава. Бих казала, че при мен нещата са 50 на 50. Понякога виждам чашата наполовина пълна, друг път наполовина празна. Но честно казано, не се оплаквам. Не губя време да анализирам ситуациите, за да не изпадам в депресивни състояния. Защото чашата бързо се изпразва, когато се впуснеш в дълбоки размисли. Опитвам се да намеря решения, да бъда позитивна и определено музиката ми помага за това. И за финал. Благодаря за вниманието е един много личен албум, в който, както вече разбрахме, пеете за младостта, за любовта, за мечтите, за трудностите в живота ви. Смятате ли, че чрез музиката човек би могъл да разкрие кой е всъщност и коя е Силви Вартан днес? Да, вярвам, че е така. Дълго време исках да бъда актриса, да бъда тази, която не съм. Да се превъплащавам в различни образи, да вляза в кожата на някой друг, да изучавам характери на различни персонажи. Това е толкова вълнуващо. Имах огромно желание, мислех си, че мога да пресъздам всеки образ. Когато това се случи, осъзнах, че в киното наистина се превръщаш в друг човек, докато в музиката си себе си. Защото имаш свободата да кажеш това, което искаш, заставаш сам на сцената с всички
хора вперили поглед в теб. Това е, което ме обогатява. Толкова е реално, естествено, чувствено. Това е една изключително силна емоция, която споделяш с 500, 1000 или 50 000 души. Това е нещо уникално, което имах късмета да изживея и което ми даде много. И за финал. Българите в България винаги очакват да чуят от вас българска реч, нещо да им кажете на български. Искате ли да им отправите послание? Аз не се очаквах да говоря толкова по-български. Аз всичко разбирам, ама моят език, като се изразявам, нали? С думите от едно дете, дето беше 7 годишна, когато си отиде. И тогава мерси на моите приятели в България, че мога и моето семейство мога пак да говоря още български de temps en temps. Как? От време на време. От време на време, мерси. И се очаквам да дойда най-скоро да ви видя, защото в моят артистичен живот най-дълбокото чувство ми дойде от българският публика, когато се върнах в България в 1990 година, да, не 9-та. Защото беше много емоционално и никога не мога да забравя тази вечер, когато пях в Пале де Конгре, НДК. И когато плакахме заедно. Аз искам да се върна пак, да не да плачеме, ама да се смееме и да бъдем радостен. До скоро! Мерси, Боко. Благодаря ви. Мерси на вас. Много интересно. Мерси. Мерси. Je pense à toi, oui je pense à toi.